че не е нужно да можете да плувате, за да карате каяк. Днес заедно с моите приятели от каяк пътешествие Спирала ще се кача за първи път. Да видим дали ще го обърна. Хайде! Хайде да караме! Каяк! За първи път! Колко е дълъг един каяк? 3 метра или повече? 5 метра. 5? Значи не мога да го обърна. То камък, Аха, ето този е двоен, 2 конски сили. Колко тежи този каяк? Тони? 30! Само 30 кг, това е каяка на Бети. То не може само удоволствие в този живот. Трябва да се потрудим. Те гребла най-различни. Най-вече... Ти си жена, избирай по цвят. Най-вече... По цвят ли да ги избирам? Другото по тегло. Добре, сега ще ги видя. Първите вълнички! Бети кара за първи път каяк и за първи път минава през вълни. Как се минава? Каяка кара срещу вълните. Малко надясно, Бени. Надясно. Благодаря. Айде, момичета, раз-два! Много яко облаците се отразяват в водата. Да, като огледало е, страхотно е. Нека да направим едно скачване, за да може да... Много ми е интересно как така сега ще се доближим. Аз трябва да хвана тази перка. Не, перка е гребло. Гребло. Лекичко се издърпваме. Хващаме греблото, издърпваме се. Тази техника ползваме, когато ни останат последни бири и си ги делим. А имаш ли са бира? Не, обаче ще те черпа с чайче. Добре, айде може. Значи бира няма, но чай има. Това е. Няма бира. Значи това скачване се прави, когато трябва да си споделиш бирата с приятел. Точно така. Когато стана за това, Цвети. В случая се черпиме с чай. Чакайте сега скачването. Рамбо, спрете. Нищо не правиме, то просто те... Да здрав! На каяка пиеме чай, на брега ще пиеме бира и вино. Обещавам, нося едно розенце. Предлагам да развалиме тройката, много ми е приятно, ама трябва да стигнем до другия бряг. Айде, оп! Жестоко е. Много е красиво. За начинаещи е по-добре, когато е в язовир. Нямаш вълни и ти е спокойно и аз въобще не се страхувам. Не мога да плувам, обаче тук се чувствам много приятно. Готино е. Е, така се регулираше, нали? Слагаш върху главата. Добре, продължавам. Ще се науча. Никакъв синхрон. Едно каяк пътуване е за заздравяване на връзка. Докато не почнеш да... Айде, граби! Значи, Тони, можеш да ги предлагаш пътуванията за брачен консултант. Така или обратно. Той да се подобряват нещата или някой хвърля някой греблото и казва: не мога, до тук бях. Ох, много красиво, айде. Спирахме. Как ще се спре тук? Добре, до тук добре. Спираме. Десен крак! Ляв крак. Ама това се пързаля, наистина. Ляв крак. Дръж отзад. Аз отзад държа. Давай. Айде, момчета. Тони, какво ще готвим за обяд? Ще направим булгур с зеленчуци и малко сайтан. Сайтана е пшеничен протеин или така наречения глутен. За хората, които нямат проблеми с него, могат да го използват примерно 1-2 пъти в месеца, като заместител на месото. На месото? Да. Това е изцяло протеин. Наподобява като консистенция изцяло пилешкото и дори така човек, ако не му е казано предварително, много трудно ще разбере, че не е пилешко. Че не е месо. Да. Носите си котлончета, готвите си. Да, задължително носим поне 2 котлончета, защото понякога някой се чупи и оставяме без. А пък гладни хора, страшна работа.
Ето го сейтана, това може да се употребява и в суров вид. А той тук е маринован ли? Не е маринован, просто е- малко е прохнарован. Прошнарован, казва Рамбо. Да. Това е направено на такива, все едно пирашки филенца. Айде, стартираме. Ще се яде. Обаче, между другото, това е стратегия. Защото колкото по-бавно готви, толкова повече хората огладняват и накрая толкова по-вкусно изглежда манчето. Въпреки че мога да не е толкова. И сутрин в колко часа се става, като си на палатка? Хората нямат търпение и гледат да станат колкото може по-рано. Да, но нали като изгрява слънцето, така или иначе ти сам се будиш, защото става и по-топличко и Да, естествен будилник се получава. Да, но преценяваме горе-долу местата винаги да са на сянка, за да може този естествен будилник да ни даде поне още половин час поне. Добре, значи ще дойда и в Гърция с вас. Обичам се да си поспивам. Аз ви оставям, отивам си почивам. С биричката. След кратка дрямка отивам да проверя Тони дали е сготвил и ще се яде ли днес. Аз вече нямам търпение. След като стегнахме корема по време на каяка, сега трябва да го напълним. Готов ли си да поемеш? Много съм гладен вече. Има прибори, там още бени в салфетки. Може безпримерно с ръце, бе, хората с ръце едно време се яде. Сърце и някой да се вижда. Цяло лято си пивам розе от Маврут Калибри на изба манастира, която се намира в село Лисичево, Пазарджишко. И днес на нашето каяк пътешествие нося една бутилка, за да го споделя с приятели, които още не са го опитали. По-братски деля, после ще доливаме. Заповядайте. Рамбо, ти отиваш да миеш? Ето за ми моята. Ето и моята. Мисля, че цялата група иска да им измиеш чиниите. Това всичко при Рамбо. Рамбо! Конвейер бел ти идва повече чини, Рамбо. Сега остави го това, да мога да пълня тук другите. Добре, оставям ти го. Докато Рамбо мие чиниите, Бети ще допие виното от Вила манастира. На здраве! Рамбо, има и за теб тук 2 глътки. Разходихме се, похапнахме добре и отново се връщаме на каяка, за да гребем и стигнем от срещния бряг, където ни чака колата. Трябва да се блъсна вече. Айде, адиос! Чао, приятели! Ще се видим на брега. Получи ми се задния ход, бе! Айде сега напред! Получи ми се задния ход, добре. Дигни перката. Айде! Акостирахме! Прибираме каяците и тръгваме към София. Очаквайте следващото ми приключение и до скоро!